Слезе от хълма и тръгна на някъде. Потъна баща ми в тревите зелени. Вече 20 години аз го очаквам. И от 20 години мама се жени. Самотни и тъжни дохождат мъже, причесани меко, с походка красива. Говорят, сами си предлагат ръцете. А тя и не иска да знае. Щастлива излиза навън и се рови из двора. Ходи до някъде, с мляко се връща. Сяда на прага. С тишината говори. Откакто я помня, все си е същата. Но някой ден ще пристигне жениха. И ще приседнем в стаята трима. Тихо ще вият кларнетите, тихо ще бъде в душите ни. Ще мълчиме. Трохите той ще реди, тя ще го гледа. Най-после ще заговорят за здравето. Ще оживее нашата къщица бедна. Ще си тръгна тогава. Ще ги оставя. Ще поплаче на прага моята майка. И ще си легне бавно в нощта. До кроткото рамо на непознатия и до сърцето на мъртвия ми баща.